По-бързо, не стигат ни. А сега какво? Новото ти огледало? Няма да стигне за 3. Трябва да има какво да направим. Отражението беше много силно. Да го използваме като сигнална ракета. Да, магия на Уинкс! Чаронакит! Стела! Дори с бижуто не мога да се трансформирам задълго. Добре, сестрице, ще се сражаваме до край.